Айде, Валка, брат, кажи са, излезна ли? Ще изляза! Айде. Аз ще изляза! Добре. Ето аз съм пуснал, сега се записват нещата. Валка, ма Хондата е друга. Документира се. Абе, Хондата има някаква сила, като че ли. Давай надолу и нагоре пак. Давай, не си се уморил. Махнете ето това дърво. Да, Как да го махнем? Горския трябва да ни разреши първо. Да, добре, давай. Милен? Моля. Не искам да викаш. Сега ще ви вземем. Аня! Значи искам да ми кажеш наименованието на всяка поза, която ще вземаш сега тук близките 20 секунди. Това беше Светлю Педераса, запиши го това. Да, записва се. Ооо, я гледай какво. Без раница. Един по един. Без страница. Мога ми качеш моите долу, тя между. Надолу сме. Ма не бе, надолу сме, тя раница не ми трябва. Там лифта, дето е това при Седалковия. Абе на лифта ще ходим ли днеска, верно? Седмица дето го пусна. Аз излизам, момче. Това е по-добре. Милена, кажи го в... Сега се излиза на пътека. Така. Валю, ти чули какво каза Милен за пътеката? Че се излиза. С въже. Пояснение. И с масло. Кашкавал. Айде, Валка, пускай. Айде, Валка. Тапа направи. Имаме тук претендент за Ерсбак. Петре, давай. Давай. Дай, не мога да настигнеш. Ти виж как пускаш с 2 км. Така. Беше, искам те горе. Пусни го, бе. Пусни този мотор, бе. Кажи му да го пусни. Изгореха му стоповете, бе. Абе, много газ дава това момче, бе. Чак се притеснявам. Какво викаше Томето? Да не му кажете се качва, вика по стълбите, ще го фане ток, вика много е корав. Ще се качи, вика и ще го фане ток.